Децата са им тежки раниците, те не могат да носят раниците, програмата е препълнена, ние няма кога да набутаме един предмет, който да е религия, православие. И после се питаме, нали, къде са ни децата? Нали, на врачки, на баячки, всякакви вещери, на всякакви чудеси ще ги водиме после. Какво има да го водиш? Той мозъка му е станал на пихтия. Ти не се интересуваш колко балона е издишало. Ти не се интересуваш колко цигари е мушило. Ти не се интересуваш колко е изшмъркало и какво е изшмъркало, нали? И после къде ще го влачиш това дете? Къде ще го водиш? Какво ще го правиш? Какво искаш да стане? Изпуснал си момента на това ти да го възпитаваш и да го учиш. Изпуснал си да предпочетеш да му дадеш такова образование, в което може да чуе, освен да знае 15 езика и да се развие така и да се интегрира в обществото по най-добрия начин, да получава най-голяма заплата. Си изпуснал първо най-основно да го направиш човек.